Хора, аз съм Dark Life. Чакай. Здравейте хора, аз съм... Чакай да ме зареди. Здравейте хора, аз съм Трилиси и тук с мен е Dark Life и днес ще играем Minecraft Pocket Edition и така не знам кой ще създава света. Аз ще го създам, защото съм пич. Ще бъде на оцеляване. Така, решихме да създадем този канал, двамата. И почвам създаване на нов свят. Генериране на произволен. Започваме. Няма да играем на креатив. Ще играем на survival. Да. Ще да е по-интересно. Дърата. Чай ще го кръстя. Дъра и търа. Дъра. Зъби. Аха. Дъра 3. Дъра 3 ще го кръстим. Оцеляване за сега ще бъде на лесно, защото още много бове. Така семето. Така семето мислим да е такова. Все пак трябва да си изберем някакво. И така. Безкрайен света. И почвам играта. И се надявам да зареди по-бързо. Ще пусна клипа, когато се зареди по-бързо. Здравейте хора, връщаме се. И ето го света. Перфект. И за кой ми копираш ника? В смисъл. Ами с моят ник си. Голяма работа. Ти с май ще ги убия, бе. Тия Не, бе, че може да трейдваш и с тях, ти не знаеш ли? Може да се разменяш неща. Ето аз влях, мога да се разменя нещо с него, ама нямам нищо. Вау, брат, те ме рауд за хляб. Днес бяга тук. Аз ще се кача горе. Брат, защо ти е лаги, бе? Дали ще има работилница или? Е много ясно. Чакай да... Защо ти е лагиш, бе? Лорде. Аре, бе, защо лаги, бе? Айде да грабим кот можем. Е много ясно. Се прави после отделна къща. Аре. Аз имам орденджа. Да бъм. Аре, брат, защо на мене те ми лагикат? Дърво... Да, той сел да... Направо си ти цялото село. Добре, окей, аз ще вземам камък. Аре, брат, защо така лаги? Брат, той бах ти бавно да трошим камък. Аз ще убера първо... Брат, ако трошиш с горе, каниш няма да ти даде, бе. Какъв е... Види как ми се лега и тук. Така... Печки супер. Не ги трошиш с горе, каниш няма да вземеш. Добре, как? Ами трябва да ти... Кирка, бе, брат. Тия са моите дървета, да не ги вземеш. Ела, чакай. Не гуща. Чакай, как да ти го да... Ето ще писи. Дървета и аз чум сега да се събирам, окей. Защо лагиш, бе? Аре, като съберем Преса ще ми дадеш ли кирка? Като съберем дърветата и ще се включим. Добре. Сега. Спирай. И здравейте, хора. Завърнахме се пак как лаги. Завърнахме се и така трябва да спорим бързо, че идва нощта. Бързо къща, че идва нощта и зомбитата ще излязат. Със сигурност. Ще разтворят от всякъде. Бреса, ти ако искаш строя, аз ще събера още малко. Търси овце направо. Не бе, никак сме по къщата, но няма. Добре, аре. Овце да простим. Съгласен съм. Аз съм намерил една там. И как ще преспиваме, човек тут? Точно де, нали? Лорд Бенджа, как ще го взимаш? И мамо стара, аз пак трябва да взима. Вземи горе, бе. 1 час и 2 минути. 1 час и 2 минути. Чай ти къде си, бе? Абе, дела тук ме виж, бе. Ела тук ма виж. Видях крава, ако искаш да знаеш. Виждам То там. после ми се вижда никъде. Мале, идва. Ела тук да ме паеш, молята. Ела тук да ме паеш и ако идва зомби ми кажи, ще му разпоря устата направо. Не, де сме там, ще му я разпоря. Идва, еги. Еги там, бе. Его. Скелет, вой! Гледай само да не му нападнат. Видята! Абе, не ме е видял. И
Идва, бе! Идва, бе! Уау, брат, той наистина идва. Бягай, бягай. Чай, че не влизам никъде. Давай, влизай в някаква къща, тук ще преспим. Може да има легла в някаква Не, няма. къща. Въй, лаги! Лаги! Не, стреля! Стреля, бе! Стреля, бягай! Бягай, бе! Спри клипа. И хора, малко ще спра наистина. И здрасти, хора. Почнахме. Уау, брат, тук бъкано. Тук, извинявай, да Преса. се Извинявай, обратно просто направо. Е, тук някакъв. Той ще го щупя. Няма да не минеш. Не, ето не го чупи, бе, рад. Сега ще Готово. удря. Ще удря там. Идвай. Брат, ти си розови, ще помаш с мене. Бягай, човек. Ще падна в кладенеца! Ще падна! Някой муха идва, бързо идва. Брат, влизай! Ай. Хора, съжалявам, където викам, обаче направо много ме е страх, честно. Не, бе. Тук даже не е за страх. Ай, дръпни са, бе. Уау, То брат. сма. Къде си ти, бе? За... Ай. О! Брат! Извинете, хора, ма. Аз ти казах, че ще дойда да преби. Аз ти казах, че ще дойдеш, че разпори устата, ама. О, мале! Аз ти казах, че съм поеме до тебе. Аз ти казах, че ще дойдеш, че разпори устата, ама ти не ми вярваш. Ей го, мъсият. 2 са май. Или 1, не знам. Вау, брат, аз ти казах, че ще се върне да ти разпори. Набелязвам с циганка, обаче. Аз ти казах. Аз слагам купче над главата, чули? Да ти фъкам на устата. Сега не се появи пред нас. Ама аз съм си тъй, аз съм си под купче. Пресвай, ти си служи купче, бе. Не мога да гледам, сега ще му удариш пак. Ето слагам ти купче над главата. Чули? Добре. Ола. Хора, И май нещо виждаме. Не, няма да свършвам сега. Абсурд. Аре да се опитаме да бягаме от цялото, колкото се може по бързо. Ще се опитаме ли? Я чакай да се Да направим. избягаме обаче от цялото. То пак ще ги има тези гадове. Навсякъде ще ги има, докато не стане. Не чупи, бе! Чакай малко, аз. Стана светло, вече ще изчезнат, нали? Ама Ендърмена няма да изчезне. Да, бе! Не, няма. Ти какво мислиш, че ще изчезне? Мале, какво Дръпни се. набеляза този. Иди да минаш през мен и чупя болкчето да избягаме. Не, няма са махни изобщо, ти си го погледнал в очите. Само как се... Аз съм гледам на твой таблет, някакъв съм. Чувства телепорт. При тебе, бягай. Ей, Пак аз мал. Цели мръсника. беги. 1, 2. Ай, че няма икон. Брат, къде отиваме? Не знам. Някъде където няма напанат тия. Дай към слънцето. Ауто с ендермени много гаден. Бързо, пресо, идвай! Овца има, бе! Овца, бе, обърни се, бе! Нищо елати да я убиеш. Хора, мислим да си направим един покрив и да спираме епизода. Не, поне къщата хора. Даде. И после ще продължим. Може и утре, може и... Опа, изнявай. Ой, японски. И само искам да обясня, че ние двамата ще качваме заедно клипове,
Някой път може примерно той да му се докачва и ако мене няма, той да качи клип. В смисъл, или той сам ще качва, или аз сам ще качвам, или ще качвам и двамата. Да. От някой време може и само двамата, само един да качва, друго Да, време може зависи. само той. Да, зависи. Дали сме свободни и двамата. Да. Ще направим тук колко да имаме покрив. Преди сега аз виж какво сложих. Вратичка. О, браво, бро. Наистина много яко си я направил. Хора, аз ще спра само за малко да му кажа нещо и... Аре бе, не дим на Здрасти, баци. за да работи. И така. Аз нямам грам дърво. Само ще стои, ще гледам. Workbench да сложа долу, бе. Да, бе, служи. Не, вътре. Да, ето да е вътре. Обърка се, извинявай. Така само, толкова ниска ще бъде. Нищо. Нали не е проблем, че е ниска. Абе, колко да напази от тунез, бе, и няма да има прозорци даже. Ти пазиш, явари... не, вече късно. Какво да направя, казвай? Вече късно. Що? Що те пълно там е ендърмена. Аре, дръпни се! Извинявай. Не мога да служа бог. Там е вече ендърмен нещо фани много лесно. Да. Давай, брат. О, аз се загуби. Его си в това, той е срещу нас. Да, ма ендърмен е там. Аре, дръпни се! Няма как да поставям блокчета. О, извинявай. Брат, то ми свърши. За да се изреч, дай ми малко кока. Мак. Я пусни малко камък вътре в кущичката. Да направи ли... Ти имаш още дърво? Дай. Дай му още, да. Дай ми камъч. Камъч. Аз долу ще направя с камък. Не бе, не отдолу. Що бе? Трябваше тавана да е с камък. Долу. Затвори. Така, давай бързо строй. Добре. Аз ще ти помогна, да, защото нямаме време, ти знаеш много добре защо. Да. И... Добре, така. О, Давай. Аз събирам тук. извинявай, исках да сложа. Да не си искам. Чай, бе, брат. Ти чупиш камъка. Сега, хора, мислим това да е от нас. Чакай само да сложа. Мислим това да е... Мислим Там сложим нещо. тавана да направим, само изпираме. Давай, бързо го прави. Аре, че нямам време. Ама, ето и направо добре. Тук слагай направо тавана. Слез и слагай тук купчета. Ще му покажа. Ето тук ще И слагам. продължай, да. Торч. Хора, торчове или задвършване на къщата. Така, хора. И мислим това да е от нас. Ако не забравяйте, ако ви е харесал клипът, Лайк. да харесате и да се сабскрайбнете. Това бях аз и мой приятел. Добре. Чао! Чао.